Здравейте, продължаваме с втора част. Не се беше заснела, малко покопах самичък. И пореден дънжън. Джаннигор 6-0. И да, неща ми се обаждаш, защото България, Малта 6-0. Кой? Вау, не съм го очаквал. И да, втора част ще е много малка. И богатство, 1 диамант. Все пак е добре. Diamond Drill след малко свършва и щом свърши Diamond Drill, приключвам. Копая си въглищата и приключвам. Знам, че ще е много малък епизод, но няма какво повече да изкопая. Няма да копая повече. Ще се лаупоинтвам се. Окей. Done. Равин. M. Waypoints. Remove. И това е. Очаквайте епизод скоро. Много скоро.